Къде си, бе? Браво, моето момченце. А, Джелинки, давай. Батко ти е напред. Виждаш ли го колко напред? Виждаш ли го? Добре. Да, бе, защото е на много, много далеко вече. Ми да. Давай. Е, прекрасна, прекрасна, прекрасна гледка. Тъкмо като за нас, боговете. Давай. Там, че ние сме богове. Виж колко си. Да. Да, всички хора сме богове. Сме на най-високите места. Живееме на най-високите места. Качваме се на най-високите места. Ходим до звездите, ако искаме. Окей? Okay?